Εσύ! Συνισφέ ένα πέστηξε. Добре, ένα пестичка, която се говори за, точно за вас, но е, чакайте, моля се. Една пестичка, която съм сигурен, че също няма знаят много от вас, че е чуят за първи път. Става дума за една пестичка, която е автопопулярна в Русия, години наред. Много хора я знаят там. И така, песента се казва Между часи. So let's go, hey! So let's go!